Подкастът на децата. Здравейте, добре дошли в подкаста на децата, мястото, където децата могат да бъдат чути. Аз съм Доника и днес ще си поговорим за онези малки неща, които са станали толкова обикновени и нормални за нашето ежедневие, че някой път дори не им обръщаме внимание. Усмивката, едно намусване или едно благодаря са все някакви неща, които почти не забелязваме в прекалено забързаното си ежедневие. Точно така. Аз съм Константин, до мен са Софи и Ана. Нека да започваме. Ами, добре, ти, Ана, каза за това, че много бързаме и наистина много сме започнали да бързаме всички хора. Защо според вас се случва това нещо? То е очевидно, че прекалено натовареното ежедневие, особено за нас, за тинейджерите, за учениците, училище, извънкласни дейности, всичко едно след друго, почти не остава свободно време, което е много натоварващо. И не остава време да обръщаме внимание на по-малките неща, да се успокоим, да погледнем малко така около нас, около себе си, какво се случва, какво става. Защото просто много бързаме. И не мислим за тези малки неща, които ни успокояват. А кои са тези малки неща? За вас кои са малките неща от живота? Софи, за тебе какво те прави щастлива? Нещо мъничко, което те прави щастлива? Ами, когато съм със семейството ми. Ти обичаш да си със семейството си? Да. Супер. Мен ме прави щастлив това просто да изляза с приятели навън на чист въздух. Защото смятам, че това по цял ден да си залъгнат в телефона, така ти пропускаш това, което се случва навън. Много хора не са съгласни с тази теза, но по-добре да отидем да играем навън с приятели, отколкото да играем на компютъра. Вие какво ще кажете по тази тема? А ти играеш ли на компютър по принцип? Не, аз не съм геймър. Аз обичам повече да съм навън. Аз съм съгласна за това с телефоните и аз по принцип много ползвам телефони, като един тинейджър, така един виден пример. Но много си ползвам телефона, но се старая да го ограничавам, да прекарвам повече време, защото и аз самата усещам, че ме натоварва и не вреди. Да, аз някой път гледам телефон, докато не ме заболи главата, което е наистина е лошо. Същата работа. А добре, смятаме, че телефоните не са... спират от това да виждаме малките неща. Със сигурност. Взимат ни от времето, взимат ни от вниманието. А между другото се осъзнавам, че има много безсмислени неща. Колкото и да ни е забавно да седим в социалните мрежи и да гледаме клипчета едно по едно, аз понякога се замислям колко реално безсмислени глупости има. Аз не помня какво съм гледала. Да. Аз не помня. Ти не помня какво си гледала последно. Абсолютно. Аз изобщо нямам. Нямаш? Имам телефон, ама не го ползвам. Обичаш ли да гледаш филмчета? Ами, да, ама не прекалено, че после ме заболява главата. Ти какво обичаш най-много да правиш, като излезеш навънка, примерно на разходка? Да се съберем с някои роднини или приятели, да играем на различни игри. Най-обичам да играя на креница и кобра. О, кобра. Ние пък много обичахме да играем на стражария Паши като малки. Всъщност това е едно от малките неща, които винаги ще ме прави щастлива, като се сещам. Моите родители се събираха с съседите пред блока и те оставаха до късно, което значи, че и ние оставаме до късно, до 10-11. Тогава беше късното. Да. И по целия квартал обикаляме, играем, крием се и по някое време се чува: Данка, къде си? Такива неща. И всички навикаха по имена и винаги беше много неприятно, като се прибирахме. По-рано споменахме за бързането, а как това бързане се отразява на децата? Те могат да ни кажат при вас как се отразява това, защото предполагам, че и при вас го има. И вие ходите на училище, знаете какво имате домашни. Софи, ти си втори клас, нали така? Тоест ти отскоро си започна училище, но предполагам вече виждаш как е. Как върви училище? Понякога е добре, ама понякога е страшно натоварен. А какво те прави щастлива в училище? Ами, когато, например, защото по принцип в училище много деца се бият, обиждат и когато не се държат добре, ме прави щастлива. А иначе другото те прави нещастна, така ли? Тъжна.
Ами ето, това са някои неща, които всъщност не са толкова малки. Нали, биенето и карането в училище не е толкова малко нещо, но Никак, но да. някой път малките неща могат да те правят и нещастен. Има ли как хем да сме ангажирани и хем да обръщаме внимание на малките неща? Според мен не. Защо? Аз не виждам малките неща, които са, например, един път ми излезе катеричка. Аз не я забележа, защото аз бързам. Ей, такива неща мен, примерно, ме правят щастлива да виждам някакви манички животинки. Много обичам. С мама, като сме двете и примерно готвим. Сега любимото ни е да си готвим двете и да си хапваме двете, нали? Като малка обаче любимото ми беше да си правим апликация, сега като стане есента. Това е едно от малките неща, които ме прави много щастлива, да като стане есен, като почне да валят дъждовете, като опадат листата. И си събирахме най-различни листа и шушулки, дето са паднали по земята и после си правихме апликации и те висяха доскоро в кухнята. Например, като ни отделя внимание, като например понякога правим такива от по-сложните пъзели. Тя естествено е с нас, ни помага и когато и правим нещо по-сложно, такова като някаква по-трудна игра или редене на пъзели и такива. Неща, които отнемат повече време да сте заедно. Да. А кое е най-малкото нещо за вас, което някой друг е правил? Или вие на него? Най-малкото? Най-голямото малко нещо. Голямото малко предполагам, да. Или не най-ценното, но мъничък жест. Да, разбрах, да. На петия път. Те са много. За мен хората правят много неща. За което много благодаря, нали, на всички, които правят неща за мен. Дори да са мънички. Едно момиченце от школата, Хриси, ми беше направила гривничка и ми беше нарисувала рисунка. И мен стана много миличко и аз я пазя на моята си секция там. И си я гледам така от време на време. Може би това е едно от най-така нещата, дето ме е трогнало. Много деца се подиграват на децата с проблеми. Това трябва ли да бъде така или трябва да сме съпричастни с тези деца? Все пак и те са деца. Не е много по темата, но да, разбира се, трябва да сме съпричастни, защото няма повод за подигравка. Ето, точно, може би те правят малки неща, които ни правят щастливи. А за теб, кое е най-голямото малко нещо, което някой е правил? Със сигурност изненадата за рождения ми ден. Имам много такива, обаче ще дам, например, един пример. Като, пример, в училище имам една приятелка, която винаги ми подарява неща. Например, и винаги ме подкрепя, дори ако някой ме бие или дразни. И тя винаги ми помага в такива ситуации. Моето семейство е разпръснато, живее навсякъде, нали? И като се събираме селските събори, мен това ми е любимото време от годината, то още е студено, но не е точно студено, като се наготвят ни огромни тави. Казани. Да. И се съберат всички и децата си играят. Това е момента, в който всички си оставяме телефоните, нашите ги събират и всички си играем и тогава е много хубаво. Аз много обичам именно за Коледа нещо малко, което в нашата рода се случва, понеже канят дядо Коледа. Да, и всички деца, и аз като малко много се радвах, аз също се радвам, и винаги когато дядо Коледа те вика, за да получиш подарък, ти трябва да му изпълниш песничка, стихче, нещо, лицеви опори, каквото и да е нещо, трябва да направиш. Лицевите опори! Да, и това ми е много любим момент, много обичам. Така. Аз пък точно това не харесвам, защото като бях много по-малка и сестра ми естествено, тя му изпя песен, обаче аз дори не исках да му изпее или да му кажа нищо. И тогава
тайно после си взех подарък. Ами, Аз още вярвам. и сега вярвам, ако трябва да така. бъда честна, още вярвам в Дядо Коледа, защото той съществува. Той За всички съществува. деца той съществува. За Виждали мен сме не. го всички. За мен не. Сериозно? Да. Ти не вярваш в Дядо Коледа? Ще повярваш. Един ден ще го видиш и ще повярваш. Деца, Дядо Коледа съществува. Бъдете деца. Да. Бъдете деца. Всъщност малките неща са навсякъде около нас и е наша задача да ги направим специални. Абсолютно. Да станат Абсолютно. малки големи неща. Да, в най-скучното и тъпо ежедневие все можеш да намериш нещо. Аз мога да дам от днес пример, като идвах насам, понеже вали навън. И докато идвах, и аз много обичам в Локви да съвсем лекичко да си топвам обувката и да правят концентрични кръгове. О, да. Просто не знам, радваме. Харесва ми самия звук, който издават капките, като падат. Ти обичаш ли да вали дъжд? Ами, до някъде, ама повече. Със сигурност повече обичам сняг. Обичаш сняг? О, мисля, че Обичаш всички ли? обичаме сняг. Да. Добре, как можем да бъдем малко по-чувствителни към малките неща и да им обръщаме повече внимание, въпреки въпросното забързано ежедневие? Моята майка, примерно, обича да отделя някакво време на ден, в което да си наблюдава около нея какво има и всеки път си намира нещо за нея, което и оправя настроението, което е според мен е много хубаво. По принцип е много полезно сутрин, като станеш, аз това не го правя, защото като стана сутрин, дори да е за училище, веднага си взимам телефона, да си проверя съобщенията, знам, че е вредно, знам, че е зле. Понякога не го правя. И понякога има едни 15 минути, в които не си гледам телефона и примерно съм си направила чай и просто гледам през прозореца и се опитвам да се осъзная, че съм се събудила. Но тогава е едно много нереално усещане и всичко е толкова спокойно. Има такива моменти. Сутрин, преди когато е леко изгрял слънцето навън, дали сняг, и да погледнеш нагоре И как към блести, небето. и блести Да. долу снега, страхотно. Или, Отразява се. например, с лятото. морето, когато слънцето се отразява във водата. Да, или да се събудиш преди алармата си. Да се Да. събудиш сам преди алармата си. Когато съм в свободно време, целият ми ден е свободен, мога да правя каквото искам, където искам, с който искам и... Просто си чил през цялото време. Събота сутринта, като се събудиш е най-яко. Според мен. Значи аз много обичам сутрините при баба. О, сутрините при баба. Или на село, аз знаеш, че Да. като се събудиш има мекички или буртички. Да. Моята баба прави страхотни палачинки. Може би това е най-добра. Абсолютно малък момент. Аз като съм при баба и вечерта винаги като си лягаме и имаме една дискусия каква ще е закуската утре. Значи това е изключително важен разговор. Хубавото на бабите е, че при тях винаги има малки моменти, които те Да. правят много щастлив. И много храна. И много храна. Повечето ми малки много моменти свързани. лично на мен са свързани с храна. Едната ми баба много обича да ме тъпче със сладко. Това Те са всичките известни баби. бабите. Да. А коя ти е любимото нещо, което баба ти готви? Любимата ти гозба. Ами, едната ми баба прави, например, страхотен мишмаш и също гювеч, който и понеже тя е майка на баща ми и баща ми, той също го прави много хубаво, защото знае от нея. Кои са вашите страхове? Твоите страхове кои са, първо кажи? Които си ги премълчаваш, така. Да. Не казваш. Понякога се събуждам в 3 часа през нощта или 2 и е страшно тъмно, не мога да видя нищо. И после нямам на кой да мога най-много да отида да си легна върху сестра ми. Ама нищо. Не ме е страх, само ме е страх, когато не мога да видя нищо. Мен също малко ме е страх от тъмното, ако трябва да си призная. И мен. Знам, че не трябва да се израсне този страх, но от време на време си ме е страх. Ще си призная, аз никога не спя на тотално изгасение. Винаги имам нещо светещо. Страх ме.
Аз винаги казвам на майка ми да ми оставя лампата светната, понеже аз повечето пъти не се събуждам. И обаче като се събудя, нали е страшно тъмно. Трябва да стигна първо до шкафа си, да взема нещо за да е по-светло и после трябва да отида и да светна лампата. Защото иначе нямам какво да правя, не мога да отида никъде другаде, не мога да направя нищо. Освен върху сестра си. Да. Ето се е случвало един път. Или два пъти. Ама ти стана и падна върху нея? Или вашите легла едно до друго ли са? Не, така са. Просто си легна върху нея. Да. Гушнати. Добре. Мен и от паяци много ме е страх. Мен не. Не знам. Ако искаш, погледни там. Аз не виждам. Аз не виждам. Там не виждаш ли? О, да! Къде го видях? Видях го, да. Не знам. Мен пък никак. Аз не го виждам, няма така значение. като стоят, не ми пречат, обаче понеже моето легло е двуетажно и аз съм много близко до тавана и там като се засели някой паяк. И до ден днешен аз викам моя по-малък брат да ми убива паяците. Ме знаете с моята страх от балони, от конфети, заря и което гърми. Ти имаш страх от звукове, значи? От силни шумове. Да. И аз съм така с балоните, особено някой като тръгне да си играе с балони, тръгне да го пипа и то скърца и всеки момент ще се пръсне. Да, скърцането на балоните. Особено на вратата ни, като, например, някой си вадим колелетата и баща ми казва да зачискам вратата хубаво. После като я дръпна просто... Да, скърца. То се скърца. Ето, това са едни малки неща, които обаче те правят, могат да те ядосват много. А всъщност възрастните някой път казват, че децата не могат да се ядосват, че не има истинско ядосването. Вие съгласни ли сте с това? Ти съгласна ли си? Не? Ти ядосваш ли се? Много. На какво? Като, например, сестра ми понякога смята някои неща, за които аз казвам. И тя понякога мисля, че са по друг начин и постоянно почва така да спори с мене. И аз много се ядосвам и понякога даже ми се е случвало, като един път с сестра ми си играхме и нали строяхме си такава крепост и тогава много се ядосах на сестра ми, защото трябваше да развалим крепостта, за която се трудих доста време. Да, доста неприятна ситуация. И аз като малка много се ядосвах и продължавам да се ядосвам, което е до някаква степен е неизбежно. А малките неща, които ни дразнят, не само които ни радват. Като ми се щупи молива, като пиша. Ето им е много неприятно. Ама такъв механичен. Не, като рисувам с нормален молив и примерно натискам и вече съм много средоточена и изведнъж се щупва и примерно нямам стрелка, нямам макетен нож, нямам нищо в мене и така. Ами аз понякога, като се сещам за нещо, което много ме е ядосало, понякога почвам да си търпам химикала или да си дупча гумата и после са ми щупени. Да, и аз си дупча гумата редовно и затова цялата ми гума е на точки и трия с синьо. Вие какво правите да се успокоите? Вие просто някой ви е ядосал, има до вас компания, например в момента Доника ме изнерви и до мен има хора. Аз какво бих направил? Аз бих излязъл просто навън. За вас какво бихте направили, ако някой ви изнерви, има компания около вас? Аз лично понякога, аз най-често се изнервям, когато говоря с някой и примерно спорим за нещо и аз приемам чужди мнения, разбира се.
Естествено, обаче когато мнението е необосновано или просто няма логика, няма никакви аргументи, не е обосновано и много се дразни и аз просто се затварям, че те броя до 10. А намигаш на вълнички. Да. Ами, поговорихме си. Доста Малките добре. неща могат да бъдат и много хубави, могат да бъдат и много ядосващи, Но са важни, но според са мен, важни. Да. за живота. Важни са и трябва да им обръщаме повече внимание. Към всички гледащи можем да изпратим посланието да обръщате повече внимание на малките неща Да. и да им се радвате. И да не обръщате внимание на малките неща, които ни ядосват. Може би това е. Да просто да се живеят живота и да са деца. Да не Да. бързат да стават За възрастни, децата. защото възрастните имат много неща, които ги Напрягат. напрягат. Да, повече. благодаря. Ами за децата бъдете колкото се може по-дълго време деца. За възрастните, когато се напрягате много, върнете се към детството и се радвайте на листата по улицата. Примерно. Защото във вас винаги има едно дете. Да. И то се радва на малките неща. Ако този подкаст, който за мен беше изключително интересен, ви е харесал, може да се абонирате, да го харесате и да го споделите с приятели. Да. И чао! Чао!